На последните две контролни състезания, организирани от треньорите на националния отбор, Деница Стефанова получи високи оценки и остава сред титулярките на България при девойките младша възраст. Доволна съм от представянето си. Много се радвам, че ме приеха в националния отбор на България. Иначе на вторият етап по-добре ли се представя от първия? Разкажи ни на кои уреди получи по-високи оценки. Ами по-добре се представих на втория етап. Получих по-високи оценки на въже. Какво ти предстои от тук нататък? Кога ще е евентуално следващото тестиране, следващото голямо състезание? От тук нататък ми предстои усилени тренировки, а за сега ще имам някакви турнири. В същото време на детския турнир Зимни принцеси във Велико Търново Импала спечели 3 златни и 1 бронзов медал. Първа при момичетата, родени 2003 на топка, е Мария Иванова. Симона Милкова на образ също е с най-висока оценка. Евгения Иванова е трета на топка. Ансамбълът на Старозагорския клуб е шампион при гимнастичките, родени 2004 година. Беше силно състезание с участието на 12 клуба, особено при индивидуалните. Имаше по 30-40 участнички в възрастова група, така че аз съм доволна от състезателките. Не, разбира се, очаквах и повече медали, но имаше много добре подготвени състезателки, така че това си оказа влияние. Но 3 медала златни все пак не е малко. Какво ми направи впечатление? Децата на Грация Варна бяха много добре подготвени на академик и от тяхна страна ще имаме голяма конкуренция в тези възрасти, но естествено ние работим и продължаваме напред. Много успешна година е за Деница Стефанова, която вече е сред титулярките в националния отбор за младша възраст. Не може това да не ви радва? Естествено, че ме радва, защото тя е много талантлива състезателка с голям потенциал и очакваме тази година, понеже е втора година младша възраст. Го пожелавам от сърце да е здрава и естествено да стане и републиканска шампионка. За гимнастичките от Импала предстои участие на турнир за ансамбли Никол Ден в Бургас. При състезателките, родени 2005-та, Старозагорки ще бъдат представени от Камелия Ослиева, Вяра Манева, Доника Иванова, Ивайла Пачова и Сюзан Христова. При момичетата 2007-та, Вики Кулева, Виктория Пенева, Юлия Джурова, Симона Мавродиева и Петя Юрданова.